Махни се от нея, ти краставо псе! Да, точно така се случва обикновено. Какво се е случило, миледи? Аз само си събирах боровинки, покато чудовището излезе из невиделица. Беше толкова... леле! О, разбирам. Може ли малко вода? Бърти, ако обичаш. На вашите заповеди! Моят спасител, чаровният принц. Аз съм принц Айвандоу. Всъщност един смел, млад елен. Значи, аз съм... Да. Виж се само, малко прасенце, и си още на раета. Не гледай това! Ужасно ме е срам! Джезабел, не си казвала, че си спечелила състезанието по лък на 5-те кралства?